Така, значи гледаме тази, където имаме абстрактен клас Electronic Device с няколко поленца. Имаме един метод Plugin to Electricity и един абстрактен метод Turn On. И вече след това имаме класа Air Conditioner, който си има два метода Heat и Cool и метода Oven, който си има методи Cook in Oven и Cook on Stove. Нали? И трябва да си измислим интерфейси и накрая да си направим масив с 4 електроуреда и да им тестваме методите. Аз може би си го допуснала по време на урока абстракция, имената на интерфейсите трябва да бъдат, защото всички виждам, че тенденцията се завършват на Бъл. Да, това така трябва да се стремим. Обаче трябва да е съществително. Е нещо, което трябва да може да прави нещо. Да може да прави нещо, да. Да, сега Functions е твърде generic име за интерфейс, защото той всеки интерфейс в себе си има някакви функции, нали? От тази гледна точка не е добро име. Тук имаме Heat и Cool. Ага, те са на Air Condition функциите. Тук общото за Heat и Cool. Не знам. И на мен сами липсват много свежи идеи. По-скоро модовете са да работи на пункт. Да, това са... Истината е, че наистина това какъв е мода, може да го сменим да е поле, а да не е метод, но тук ни е дадено да са методи, за да упражним интерфейси. Тук как би го прекръстил? Между хит. Не знам, дайте някакви идеи. Но то е... Много е generic functionable, ние може да го кажем за всеки един интерфейс, че е functionable. Това конкретно е, може да е AC functionable, но пак не е много готино. Нещо свързано с климатик, че правим. Да, комбинираме двете. Айде ще кажем. AC Не, супер добро, но за момента. Не, сега измислихме. Измислени, ама ние в интерфейсите често са измислени думи, за да следваме тази тенденция. Да. Така че за интерфейс е подходящо. Той даже един от курсистите в Разград вика, аз питам ChatGPT да ми каже дума, нали, как да си кръщавам интерфейсите. И аз му викам, ама ти не му даваш правилно задание, защото ти не му кажеш, че правиш ООП проект. И той ChatGPT си мисли, че си правиш домашното по-английски и ти дава някакви думи, които съществуват на английски. Докато ние сме окей да не съществува на английски, но да е... Добре, другите... Може и ти да си задрял в някой момент. Тия късни лекции, да. Добре. Но да ги гледаме поред. Значи първо имаме абстрактния клас Electronic Device. Той си има Protected поленца. Има два конструктора с параметри и без параметри. Има двата метода, като единия е абстрактен, този turn on, другия не е абстрактен. И тук си има getter и setter. Така. След това имаме, по условие, какво не беше казано след това, Air Conditioner. Така. Air Conditioner клас, който наследява Electronic Device и имплементира два интерфейса, Maintenance за годишна поддръжка и този, който до сега го гледахме. С Heat и Cool. Тези Heat и Cool ти си ги писала, нали така? Не си ползвала подсказката тук от IntelliJ да ти гръмне така, примерно, ако ги махна. Той тук почва да се сърди и аз тук цъквам. И така като дойде, му казвам implement метод и то ми ги прави. Това не си го правила, нали? Но тук не си, да, защото когато го направиш така, то си добавя override
а при тебе го нямаш. Ние сме казали, че не е фатално да липсва override, но е по-добре да го има. Нали? Защото така разбираме, че идва от някъде другаде, в случая от интерфейс. Но не е фатално, работи си и без. Така, ретърваме някакви неща, добре. И тук в Air Conditioner няма полета, има тези два метода. Turn on сме си го дефинирали от абстрактния клас. И за Air Maintenance, а за него май си го направила така, защото имаше override. Така, просто пишем. Добре, добре. И печката пак екстендва Electronic Device и имплементира този път само един интерфейс. А ние този Maintenance не го ли имплементираме и в печката? Само в... То не е задача. Той ти си го измислил този. Да. Да. Не, защото това годишна поддръжка ми изглежда, че е приложимо и за печките. Но твоята идея е да е конкретно за климатиците. Добре. Не знам. По-скоро за това проблем с климатицията. Да. Да, то може би е така. Те искат повече поддръжка. Така печката си има едно поленце за брой котлони и след това си има методите Cook in Oven, Cook on Stove, които идват от... не идват. Ние не сме казали, че трябва да има такъв интерфейс за тези двата метода, нали? Добре, и ти си направила друг. Окей. Safety нещо. Fire alarm. Добре. Съответно имаме такова safety. И в мейна по условието си направила масив с 4 девайса, 2 климатика, 2 печки и после минаваш с цикъл. Викаш методите, които са общи, за другите ползваш instance, за да провериме и после каства. Да. За момента това ни е вариант. Естествено. Да. Това трябва не е такъв вариант. Не. Значи по-добре вариант е да направиш масив от Air Conditioner и масив от Oven и така да ги... Не съм казал това. Най-добрият вариант е в Electronic девайсите да измислиме методи, които са универсални. Тоест ние в случая трябва да помислиме за климатика Heat и Cool и за печката Cook in Oven и Cook. Имаш още един, който беше Cook on Stove. Ти тук даже не го искаш да ползваш, защото в CL-та казваш, че ползваш Cook on Stove. Можем ли да ги вдигнем тези методи в родителя в Electronic Device? Това е предизвикателство. Да ги измислим така, че да са по-универсални и в Electronic Device да ги имаме. Да, въпреки че тези конкретно не правят точно Start Work и End Work, нали? Но може да ги имаме Start Work и End Work и да приемат някакви параметри, така че за печката Start Work да бъде едно от тези двете и за климатика Start Work да бъде едно от тези двете. Това би бил някакъв идеален вариант. Ние така да ни е измислена иерархията, че в родителя да си имаме методите, които знаем, че ще ползваме, че ще работиме с тях. Значи това условие тук, този, който го е измислял, не е следвал Solid принципите. Ние днес ще видим Solid принципите и от тук натам вие повечето задачи, които ще ви давам, ще са такива, че вие сами трябва да си измислите иерархията. Не е ли вариант да ги качим да ги имплементираме в интерфейс? Един интерфейс, втори интерфейс, за едно, за друго. Когато класа да имплементираме дали двата, дали единия, че няма да накрая да направим
мастива от интерфейс. Няма да Ако от интерфейсите няма да се получи, да. Проблема пак е, че ти това, от което правиш масива, трябва да съдържа в себе си методите, с които ще работиш. Иначе ги нямаш достъпни. Нали, в случая кастването го правим, защото ние в Electronic Device нямаме head и не може да извикаме head. Което не е родителски на наследника. Да, Electronic Device е родителски и ние в Electronic Device имаме единствено plugin to Electricity и turn on. При екстенса да го направим, че може да се търпим от наследниците да ги извикаме отгоре. обратно. Наследника модул. Да дръпнем от избител. Ако масивът е от Electronic Device, не можеш. Това е разликата, нали. Нали, ние това, което гледахме, така както имаме масив от Electronic Device, може да ползваме единствено методите на Electronic Device. За да ползваме методите на климатика, трябва тук в ляво да бъде климатик. Нали, ако тук си направя климатика е така. Сега вече на това AC1 мога да му викам heat. Това явно е само heat. Нямахме ли cool, Има ти не беше написал. аз бях написал Age вече. Да. Нали, тук вече мога да му пиша на климатик. Но ако това го сменя да е Electronic Device, нали, аз това мога да го правя, но тук вече тези ми гърмят. И какъв беше вариантът, Така да си измислиме методите, да са с такива имена и логика, че да може да ги качиме в родителя. и надолу да ги овъррайдаме. И надолу да ги овъррайдваме само. Да. Това е най-добрият начин. И също ние днеска ще си говорим основно за такива работи. Solid принципите ни тикват да правим. Не такива можеш да неща. ги овъррайдаме, другите не ги. Може да ги оставим като са си дефинирани в контекст. Да, стига да не са абстрактни. Нали, абстрактните сме задължени да ги овъррайдваме. Правильно. Можем да ги занурим. Можем с празни скоби. Да, по принцип не се прави зануляване на методи. Дължим да овъррайдаме. Значи така трябва да бъде, че и да не сме задължени. Значи наследяването не е окей. Това ще го видим. Ти ще го различите. Ще трябва да Правиш масив. А ние ти питаш, ако имаме колекция от някакъв интерфейс. Класа имплементира интерфейса, всички трябва да използват. Да. Обаче, ако не трябва Значи интерфейса не ти е добре и трябва да имаш два различни интерфейса, така че да не задължаваш класа да имплементира този. Да. обаче, ако в един клас, всъщност object да има в един клас, може да го направя според нещо в някакви условия, да стане от друг клас. Тя тук Ширин горе-долу такова нещо прави. Нали, тук в IFA проверява девайса, защото ние имаме масив от девайси. С това instance проверява дали е обект, примерно Air Conditioner. И ако е Air Conditioner, така с кастване го прави така, че да не е Electronic Device, защото той е тук е Electronic Device вляво, а го прави да е Air Conditioner, за да може да ползва метода Heat, който е на Air Conditioner. Ако това имаш предвид. Да, защото искам да ги разбера така методите, че методи са в зона, които са само за едно от служителите да им следява. И после ще имаш този проблем. Който е тук. Което днес ще си говорим за това, че не е хубаво да имаме такова нещо в кода. Да. Но иначе има такъв начин, да. Аз зато исках това да махам на узорите, за да мога да се Не трябваше да дойде. Но пък ти друга седмица имаш инвентаризация и няма и да дойдеш. Има го и това, да. Онлайн, добре. Някаква обратна връзка имате ли тук? Защото аз си прегледах нещата на Ширин.
И по принцип имам някакви неща, които според мен може да се променят, но ми е интересно първо вие да кажете окей ли е. И тя горе-долу като гледам спрямо условието се придържала се към условието, има си два интерфейса направила с нови методи. Тези. Наследяванията са окей. По-скоро нямаме забележки. Тези методи трябва да бъдат в клас, да са наследими. Не, това не е от условието, нали? Това е, защото Ширин пита как да стане. Ако искаме да спазим условието, е така, както тя го е направила. Да, иначе то условието умишлено е такова, за да изпаднем в тази ситуация и да може, примерно, като си говорим за solid принципи, да видим как не се прави, как се прави. Вие първо трябва да сте го направили един-два пъти по неправилния начин. Това да е по правилния начин. Да, ако днеска имате същата задача за домашно, тя няма да е формулирана по този начин, така че да ви казвам методите и ще трябва да е по правилния начин. Даже днес това, което ще правим, е ще гледаме стар код и ще видим какво може да му променим, така че да отговаря на solid принцип. Така че ни е полезно да има неща, които не сме правили по най-добрия възможен начин. Добре, иначе като цяло мисля, че нещата са добре. Тук нали, е хубаво, че са protected тези поленца, примерно. Имаме си публични гетери и сетери. Тук само за интерфейсите това публик е излишно, защото то по подразбиране в интерфейса методите са публик. В класа не са и затова там ги пишем, но в интерфейса по подразбиране са публик. Така че тези тук може да ги махаме. И вече, нали, тук вие имахте творчески елемент, така че всеки си е измислил различни методи и абстрактни класове. Има ли някой, който... всъщност той Ширин е направила електронен девайс да е абстрактен. Не, той по условие беше абстрактен. Мисля, че беше или два интерфейса, или два абстрактни класове да си измислям. Тук е конкретно за интерфейси, а в другата май беше така. Тук е само за интерфейси, защото ние си имаме абстрактен клас. Да. Окей. По принцип, интерфейсите ви да бъдат за тези методи, които вече са дадени в условието. Нали, не е задължително да си измислите вие нови методи, но ако някой си е направил, примерно тук в печката тези двата да идват от интерфейс, това си е напълно валидно. Но това общото вие си имате свобода. Добре. Тук някакви въпроси или коментари? Добре. Може да разгледаме набързо и аналогиите да видим. Даже и код е направил Ширин. Добре, аз искам да гледам само текст. Да видим. Така, значи ние трябваше да направим аналогия между интерфейс в контекста на спорта. И тук Ширин е казал, интерфейсът служи като шаблон с методи, които трябва да се използват в класовете, които имплементират интерфейса. При определянето на интерфейс, така, това тук е само за интерфейса. И тук са в контекста на спорта. В контекста на спорта може да представим интерфейси, свързани с спортни събития или игри. Рефера имплементира методите на Sports Official, а играча Sports Player. Техните роли са различни. Добре, но аз искам само на базата на текста да се ориентирам. Иначе е хубаво, че имаш и примери. Но аз това, което разбирам е, че имаме интерфейс, който е за рефери, които следят правилата, и интерфейс, който е за играчи. И вече в различните класове, които имплементират тези интерфейси, рефера в един спорт прави едно нещо, в друг спорт е друго, нали така. Да, супер, добре. Да, точно така. В футбол, примерно, тичат в рамките на игрището, докато в волейбол, примерно, стоят извън игрището. И само седят. Докато в футбола тичат. И така нататък. Добре. Добре. Вие някакви коментари тук по това предложение?
Някой да иска да сподели негова аналогия за интерфейс и спорт? Никой не иска да се похвали. Не, сега няма да избирам, че нямаме време. И само да видим другата аналогия, която беше абстрактен клас и търговия. Аз само пример съм написала. Не съм написала с текст. Но за абстрактен клас, имаш ли тук абстрактен клас? Защото не ви... Ако този идеята му е да е абстрактен, нали просто липсва ключовата дума абстрактно май. Защото това пък е за payment, е за търговия, да. Но това е интерфейс. Добре, ако приемем, че е абстрактен клас. Да. Добре, не. Ти си го направила пак за... Не си обърнал внимание, че е абстрактен клас. Окей. Добре. Но е за търговия. Добре. Супер. Да минем към днешната тема, защото в нея имаме достатъчно неща. И в началото всъщност ще направим едно въведение, за да разберем идеята на днешната тема. И защо ми е по-трудно да я водя в рамките на една лекция. Значи, ние първото, което ще кажа, е, че от гледна точка на ООП ние сме взели почти всички неща, които ни трябват в рамките на този модул. Това, което видяхме предния път на упражнението, 4-те основни принципа, това ни е фундамента, нали? Капсулация, полиморфизъм, наследяване и абстракция. Нали? Това са ни 4-те основни принципа и вече ние преди това си знаем какво е клас, какво е обект, че в класа имаме полета и методи и сме си говорили за статични полета и методи. Общо взето това е основата на обектно ориентираното програмиране. И всъщност днешната тема има смисъл само ако ще правим проекти, които ги мислиме да са дългосрочни реални проекти. Ако мислиме проект, който е като тези, които ще правите за финала на курса, Solid принципите не са толкова полезни. Защото Solid принципите всъщност, те са измислени от основно един човек, но да речем хората, които са допринасяли с идеи, са такива, които са имали десетки години опит и те са казали, аз на базата на моите десетки години опит по реални проекти съм виждал, че много често като направиш нещо е така и след време се отразява зле на проекта, примерно, и клиента почва да недоволства, защото ние нещо не сме измислили в началото както трябва. Не сме спазили някой Solid принцип, всичко сме си направили окей за моментното състояние, но след това, примерно, клиентът след 6 месеца е дошъл, искал е нещо ново да му се добави, да му се промени и ние сме му казали, това ще го направим за 3 месеца. И клиентът е в шок, защото той примерно, вие примерно го правите, да речем, че правим някакъв такъв проект, нали? И в него има 20 бутона, всякакви функционалности, нали? И ние ги правим за 3 месеца. И той идва и казва, искам още една нова функционалност. И вие му казвате още толкова време. И той е шах, нали? И вика, бе, тук нещо ма мамите вие, значи преди малко ми направи 10 функционалности за 3 месеца, сега ми казваш, че една ще направиш за 3 месеца, що така? И отговорът е, защото не сме следвали Solid принципите и не сме си проектирали проектът както трябва, така че той да позволява лесно разширяване. Така че всичките неща, които си говорим днес от към Solid принципи, те не са фундаментални, не са някакви инструменти за ООП. Вие спокойно може да си правите неща без да ги ползвате. Но ако искате да се занимавате професионално с разработка на софтуер и да работите по веб проекти, които веб проектите обикновено са вечни, защото примерно Facebook е почнат 2006-2007, но те мисля, че има някакъв крайен срок, в който ще кажат, направихме Facebook-а, съкращаваме програмистите, вече сме завършили всичко. Не работи така. И това важи за всеки един софтуер.
Постоянно има някакви нови идеи, неща, които хората измислят какво да се направи и промени. И всъщност идеята на Solid принципите е ние като програмисти така да си организираме архитектурата и структурата на проекта, така че да позволяваме каквато идея да му дойде на клиента, ние да имаме готовност в някакво обозримо време да я реализираме. Тоест, ако ние имаме един софтуер, който изглежда е толкова голям, нали, примерно, работили сме 1 година по него, и клиента си знае, нали, аз за тази година са ми хрумнали 10 идеи и хората са ми ги направили. Като хрумна 11-та, той ще очаква, че ще ви отнеме съизмеримо с досегашното време. Нали. Ако 10 функционалности сте ги направили за 1 година, значи 11-та ще направите за 1-2 месеца, а не за още 1 година. Та, трябва да следваме Solid принципите, за да може да правим това. А иначе Solid всъщност е акроним и са 5 отделни принципа. Така че ние, като знаете Solid, ще си знаете първите букви от всеки един от принципите. Но сега ще ги разгледаме един по един. Преди това е тук една пирамидка има, която е тук най-долу, е това, което в момента ние правиме. Нали, ние се стремим да направим програмата да тръгне. Нали, особено в първи модул. Ние гледахме да направим нещо, което да работи. Сега тук нагоре вече идеята е да ги правим по правилния начин нещата и ние повечето от нещата тук, които са нагоре, сме ги говорили и сме ги правили даже. Нали? Просто не ги наричаме с тези имена. Нали? Идеята е, че в пътя на програмиста първата стъпка е да се научи как да работят програмите и вече от тук натам има дълъг път, в който да се учи да ги прави правилно, от гледна точка на това да може да работи в екип, да може, като си публикуваш кода, други хора да го четат, нали, и да разбират какво си искал да кажеш, да може да се надгражда проекта и така нататък. Лесно да се правят промени и така. Това е дълъг път, нали? И ние, Solid ние е тук някъде нагоре в йерархията с пирамидата. Това е задимата идея, за какви неща си говорим днеска. Те са една идея по-абстрактни пак и по-интересни. Така, и всъщност аз това ви го казах. Целта на Solid принципите е да ни направят кода по-гъвкав, по-разбираем и по-лесен за поддръжка. Така, и ето ги тук 5-те принципа. S е за Single Responsibility Principle. Те си имат и такива съкръщения, нали? Ако в Google напишете SRPOP, ще ви излезе най-вероятно това. Single Responsibility Principle. O е за Open Closed, L е за Liskov Substitution, I е за Interface Segregation и D е за Dependency Inversion. Сега ще ги разгледаме един по един. Първия, Single Responsibility, ние сме си го говорили и в първи модул в контекста на методите. Тогава казахме, че един метод трябва да прави едно нещо. Нали така? И ако видим, че методът е прекалено сложен, разделяме го на два метода. Тук го мислиме същото в контекста на класовете. Един клас искаме да прави едно нещо. И това, за да може да си го представим по-конкретно, тук има едно примерче за клас, който на пръв поглед прави неща само свързани с vehicle. Нали? Имаме класа vehicle и там правим неща свързани с превозно средство. И примерно отпечатваме детайли за превозното средство. Calculate не е пояснено какво точно, но прави някакво изчисление свързано с превозното средство. Примерно смятаме колко е разхода на 100 км или нещо друго там. И имаме метод, който добавя към базата данни. Те всичките са към vehicle. Нали? Това е така, но в един реален голям проект това би трябвало да са 3 отделни класа, защото те се грижат за 3 отделни слоя на нашия проект. Ако нашия проект има слой, който е с база данни и има слой print details, е това, което вижда потребителя, това са две различни неща. И отделно calculate по средата, там ни е бизнес логиката. Така че вместо да имаме един клас с трите метода, ние в реален проект бихме имали един клас, който е само за базата данни. Защото истината е, че ние освен add to database имаме и други методи, които са update, примерно. Това, което вече го има в базата данни, да го апдейтваме или да трием от базата данни.
Така че за базата данни си има отделен клас, който отговаря само за това. Vehicle да го съхраняваме в база данни. След това print details ни е комуникацията с крайния потребител, как го показваме на крайния потребител. Затова също може да си имаме един отделен клас. И ние в следващия модул ще видите там, но там ние ще правим веб проекти и вместо да го принтираме, ще го показваме в HTML, някакъв фронтенд. Но ще си имаме отделен клас, който ще се грижи само за това. И вече Calculate ни е там, където е така наречената бизнес логика, това, което ние обикновено правим с задачките. Нали? Някакви изчисления, нещо да свърши полезно нашата програма. Това си е отделен слой. И за всяко от тези би трябвало да има отделни класове. Така и какво ни дава този принцип? По-малка свързаност и по-добра организация на кода. Тоест идеята е вместо да имаме един проект с 10 големи класа, всеки с по 1000 реда, да имаме един проект с 5 папки, всяка папка да има по 10 класа и вече в тези класове да има по 100-200 реда. Така ни е по-добре организиран проект и в този случай вие като част от екипа знаете, че работите примерно от тези 50 файла, които са станали, вие работите с 10 от тях. И те са по-малки и вие по-лесно си работите без да се застъпвате с другите колеги. Нали, вие си отговаряте за едни 10 класа, друг колега отговаря за други 10 и така. Нямаме 10 големи файла, всеки с по 1000 реда. Нали, да. И вие, който и да е от екипа, се трябва да работи с всичките тия файлове. Той като е 1000 реда, там се случва всичко на едно. Този принцип казва, че е по-добре да имаме по-голям брой класове с по-малко неща в тях. Single responsibility. Така. Втория принцип, open-closed, буквално гласи така: класовете трябва да са отворени за надграждане, но затворени за променяне. Ще го кажа пак. Отворени за надграждане, но затворени за променяне. Да. Сега ще кажем какво си имам преди. Да, защото аз по принцип в началото, като го четях, това за мен да го надграждаме и променяме са доста сходни. Нали? Но сега ще видим каква е разликата. Той на английски буквално гласи Open for extension, but closed for modification. Затова е Open closed. Open for extension си има предвид, ако гледаме тук някакъв клас, имам клас Vehicle Price, да речем, който определя цената на базата на това какво е превозното средство. Нали? Ако имаме кола, определяме по една формула, ако имаме камион, определяме по друга формула. Тук го правим с if и instance of. Нали? Идеята е, надграждането в случая би означавало да добавим ново превозно средство. Нали? В момента нашата програма работи за кола и камион и в последствие решаваме, че искаме да добавим и мотор. Това е extension. Ако сме си направили програмата така, това е неправилно. Така не се прави. Това ще означава, че ние трябва да си добавим клас мотор и после трябва да влезем в този клас и да добавим още един if, където да приложим тази логика. А по-добрият начин, разбира се, е да имаме един клас родител, където имаме такъв метод, който изчислява тази цена и вече ние да го override-ваме във всеки един наследник. И така, когато трябва да добавим мотора, ние единственото, което правим е, че добавяме нов клас мотор и там си override-ваме метода, който имаме за изчисляване на цена. Тук в този клас нищо не пипаме. Тоест не трябва да го променяме. Можем само да добавяме нови имплементационни детайли, т.е. нови наследници на нещо, на което вече му имаме родител. Интерфейс или някакъв клас, който е родителски. Но тук тънкият момент е ние така да си измислиме структурата на проекта. Да, и общо взето казва, че трябва да избягваме такива проверки с instance of в нашия код.
Така, и ето тук ни е дадено едно примерче. Тук вдясно е как не се прави. Ако имаме съществуващия код, имаме някакъв клас и в един момент дойдат и ни кажат, тя добави тук още функционалности, да не ги вкарваме в този клас, а по-скоро да го направим като негов наследник. Като отделен клас. За да може в бъдеще, като дойдат пак след 3 месеца и кажат, я сега дай още промени, ние да не кажем, сами трябва още толкова време да ги направя, а да добавим тук един нов клас, който е наследник на този old клас. Нали? Тоест да имаме някаква смислена иерархия и преизползваемост. Като тук трудното всъщност е вие да определите за кои неща трябва да имате такъв слой на абстракция. Нали, допълнителен такъв слой, който да ви позволява после да имате различни негови наследници. И какво всъщност ни дава OpenClosed? Принципа, че ни намалява бъговете, защото ние, когато добавяме нова функционалност, всъщност идеята е, че не променяме съществуващия код, а само добавяме нов. И съответно, ако има бъг, той ще бъде само в новия код, който не сме си го доогледали. Но не си чупиме съществуващия. Тук някакви въпроси или коментари вие? Това приложение, което ползваме, не е направено по този начин. Постоянно да се прилага много функционалност, постоянно цялата програма. Ама тя то интересно е коя година е започнат, защото ако е на над 10 години проекта, каквото и да правиш, смисъл трябва да си някакъв много голяма нинджа програмист, че да измисли такава архитектура, че над 10 години да не се пренапише голяма част от нея и да не се чупи. И се ползват някакви други архитектури. Да. Така е, да. Така се случи. Но го почваш от нулата, нали? Така е, да. И аз съм участвал в такива, които ги почваме от нулата, почваме нещо, което го е имало, пример. Те ползват сега в момента да гледам някакъв Microsoft продукт, Microsoft Hot App или нещо такова, да пусне за пилотна версия и с тях и други продукти. Реално това е бизнес маркетинг, като стават успешни в автентично веб приложение за да, това също го има. Като се почва от нулата, се ползват някакви по-нови актуални техстак, така да кажем, тенденции. Това е по-лесно да правиш нещо, което го направим, правиш на скелети, колкото трябва да го мислиш. Тук да припишеш част, там може да ги По принцип, голямото предизвикателство е, че ти вече имаш една база потребители, които са свикнали с нещо и те очакват, ти като пуснеш твоята първа версия, тя не почва с нещо малко, а почва с нещо голямо. Защото другия вариант, когато почнеш нещо от нулата, както е Facebook, април, пускаме Facebook, там в началото можеш само да качваш снимки и да ги лайкваш и да имаш приятели. След това са добавили страници, групи и всякакви много други функционалности. Месенджер, примерно за чат и така нататък. Но в първоначалната версия ги няма. Така че ти е по-лесно, нали? Правиш една-две функционалности и това. Докато ако сега кажем, я пренапишете Фейсбука, те трябва да направят всичко, което тия 20 години е разработвано, трябва да го почнеш и да го направиш от нулата. По-лесно ще ти е, отколкото цялото това нещо да го мислиш от нулата, да, но пък е много голям обем, нали? Там предизвикателството е такова. Целият този голям обем да го измислиш. Но пък вече ти знаеш какви са ти предизвикателствата, така че със сигурност ще измислиш по-добра архитектура. И знаеш какъв ти е обем. Това как стана? Това за първ път го виждам. Изчезна. Да. Добре. Някой друг някакви въпроси или коментари по принципите до тук? Да видим следващ принцип. Следващ принцип е Liskov substitution. Така изглежда. Той гласи така. Всеки клас родител
трябва да може да се замени от клас наследник, без това да чупи програмата. Тоест, ако изтриш родителя, може да. То не е толкова да го изтриеш, колкото в мейна, ако си замениш родителя от някой негов наследник, да ти работи. Както тук, родителя ни е Electronic Device. Идеята е, че в мейна, ако тук примерно това беше Electronic Device, то в случай е абстрактен клас, така че не може да е, но ако не беше, и ние в един момент решим да го заменим да не е Electronic Device, а да е някой негов наследник, програмата ни трябва да работи. И това идва малко и като следствие от предишния принцип, защото ние в предишния казваме добре е да имаш такъв свой абстракция, така че да имаш наследници на Electronic Device, прави го така, а в Liskov Substitution го показваме, като го направиш така, трябва да може във всеки един момент, ти като си направил колекцията от Electronic Device, в този масив, който и от наследниците да ползваш, програмата ти да работи окей. И сега да видим кога това не е вярно. Ето тук е един пример. Имаме клас правоъгълник, който има дължина и ширина, две полета, и имаме клас квадрат. И сега ние от математиката знаем, че квадрата е правоъгълник. Нали така? Наследяването е такава връзка. Нали? Казваме, както беше тук, климатика е електроуред. Печката е електроуред, затова имаме наследяване. Така, и тук казваме квадрата е правоъгълник, значи това е окей наследяване. И обаче какво се получава? Квадрата има една страна, правоъгълника има две. И ние в правоъгълника имаме, нали, сменимо едната страна, сменимо другата. Сменимо височината, сменимо ширината. Докато в квадрата тези двете неща всъщност са едно и също. Той има само една страна. И така се получава, че наследника на правоъгълника има по-малко полета и методи, отколкото родителя. Има такива полета и методи, които са му излишни. Това, което Анатолий в началото пита, ние може ли да ги зануляваме, този принцип ни казва, че не е правилно да зануляваме. Ако някога ви се наложи в някой ваш наследник да занулявате методи или видите, че те са излишни, значи не съответства на този принцип и има голям риск в мейна ви нещо да се счупи. Защото вие в мейна, ако имаме една колекция от правоъгълници, имаме 4 правоъгълника, 2 са си правоъгълник, 2 са квадрат. И ние като кажем за тия, които са правоъгълници, примерно ще кажа, сложи му едната страна да е 2, другата да е 3. И такива ще му станат страните, защото той има две страни. Обаче за квадрата, като кажа, сложи му едната страна да е 2, другата да е 3. То няма такова нещо, защото той има една страна и първия път ще направи всичките страни на 2, после ще направи всичките страни на 3. И ние си мислиме, че са ни 2 и 3 страните, ама те не са. Те са само... Той има само една страна. Квадрат. И затова в мейна ние си мислим, че правим едно нещо, ама то всъщност не се случва точно така. И затова този принцип казва да внимаваме за това нещо. И тук има един друг такъв популярен пример. Ако нещо изглежда като пате и издава звуци като пате, но се нуждае от батерии, може би имаме различна абстракция, в смисъл различен родител. Защото ние, ако имаме класа такова пата играчка, не съм сигурен, че неговия родител е тази патица. Въпреки, че имат общи неща, нали? Прилича на патица, примерно, и издава звуците на патица. Тази патица тук, живата, тя има методи, които за това пате са излишни. Нали? Тя се храни, спи. Това пате ги няма тия методи. Нали така? Като с проблема с печката и пневматиката. Печката е да климатика не могат да сглотни. Да, ако имаме такъв метод, готов. Но ако имаме в родителя, ако имаме start work и end work, е окей, защото всеки electronic device има start work и end work. Така че това е окей. Въпросът е
от гледна точка на електронни девайсите, я да видим кое би могло да се окаже излишно. Може и да няма такова нещо. Ние тук какво имахме? Вкарай в електричество и turn on. Вкарай в електричество. Има такива, които са без контакт. Тия, които са на батерии, примерно. Има и такива безконтактни, нали? Има такова електричество, дето е без кабел. То пък е относително plug-in power, може в такова. Power device. Provide power. Да, тук трябва да е малко по-добре измислено, защото тук е plug-in to electricity. Да, защото то може да е из батерии, да, пример. Turn on. Сега turn on едва ли може да се окаже излишена за електронен девайс. Винаги трябва да може да се turn on. Значи тук по-трудно ще измислим. Но после ще видим такива примери. Така, общо взето с този принцип искаме да си гарантираме консистентност и взаимозаменяемост. Нали? Защото ние с предишния казахме, че искаме в мейна да работиме с някакви класове по-горе в иерархията. Тук искаме да сме сигурни, че когато работим с такива класове, спокойно може да си ползваме всички методи, които има в този метод, без това да ни чупи програмата. И следващия четвърти принцип ни е Interface Segregation. Ние за него вече сме си говорили и всъщност това е, което в началото и ние спомена. Ако имаме интерфейс, който не ни се налага да му имплементираме някои методи, този принцип казва точно това. Не бива да задължаваме някой да имплементира методи, които няма да се ползват. И решението е просто. Вместо да имаме един интерфейс с 5 метода, правиме 3 интерфейса с по 1-2 метода. Винаги, ако се колебаете, дали трябва да са в един интерфейс или в няколко, направете ги в няколко. Което не значи да отиваме в другата крайност и ако имаме 10 метода, да имаме 10 интерфейса. Логиката е, нещата, които са в един интерфейс, трябва да са пряко обвързани. Сега тук това не е най-добрият пример. С Heat и Cool. В другите задачи имаше по-подходящи. Тук, примерно, където е gardening, имаме тук май трябва да е plant, а не play. Да. Нали, засаждаме някакви неща и след това се грижим за тях. Тези неща върват ръка за ръка. Не може как като имаш градина в нея, можеш да садиш неща и след това да се грижиш за тях. Нали, тия неща винаги са обвързани, няма как да имаш едното без другото. Съответно, примерно, ако имаш превозно средство, не е нужно да правиш 10 интерфейса за, примерно, запали превозното средство, в смисъл, да тръгне, стартирай превозното средство, тръгни напред, върви напред, върви назад, зави наляво, зави надясно, нали? Това обикновено го може всяко едно превозно средство. Айде за завоите, може би за тия, които са по релси, е по-различно. Но за напред-назад и да тръгва и да спира, го може всяко едно, така че може да се обедини в един интерфейс. Тези неща, които са сте сигурни, че са пряко обвързани, си ги правите в един интерфейс, но за другите ги разделяме. И това ни е този принцип. И съответно така си имаме точност и прецизност, нали? Защото не задължаваме класовете да имплементират нещо, което не им трябва. И последния ни принцип, D-то, Dependency Inversion, той е доста обвързан и с втория Open Closed. Той казва, програмирайте спрямо абстракция, като под абстракция се разбира интерфейс или абстрактен клас, а не спрямо конкретика. Това, което аз го давах като пример, но ето тук може да видим също едно конкретно примерче. Ако имаме клас кола, в който имаме поленце двигател, нали, двигателя в случая ни е клас. Идеята е тук да предвидим едно ниво на абстракция за двигателя, да не го правим директно класа двигател, защото ние в бъдеще може да се окаже, че имаме бензинов двигател,
електрически и някакви други, примерно. И ако сме си предвидили ниво на абстракция, в бъдеще лесно ще може, като комбинираме OpenCoast и този, само да добавяме отделни имплементационни детайли. Както и в примера, който ви давах, като правите електронен магазин, вие там знаете, че клиента трябва да може да си плати. Хубаво е да си предвидите един слой на абстракция и просто да казвате, трябва да може да плати. Как точно ще плати? С наложен платеж ли? С карта ли? С биткоин или? Това е имплементационен детайл. Този принцип, това ни казва да си предвиждаме такъв слой на абстракция и съответно да работиме с него. Както в мейна, така и ето тук е пример как не е в мейна, ами е в някакъв друг клас за поленце, ползваме клас. Ние до сама не сме имали в задачите такова, но сега тепърва ще правим. Нали? Това често се налага. Когато има някакъв много голям проект, нашите класове се съдържат от други класове. Ние това между другото лесно може да го вкараме и тук в Electronic Device. Ето, примерно това бранд. Само по себе си бранд е сложно понятие и може да направим такъв клас бранд, където да има име на бранд, лого, коя година е създаден, примерно, кой е основателя и някакви такива. Това бранд по принцип е сложно понятие. Може да си е отделен клас. Да, това е добър въпрос. Значи, примерно, ако бранда има... Нали, сега логото ще го направя да е string, защото не сме се занимавали с изображение, но примерно... Нали, коя година е създаден бранда, да речем. И сега два бранд ни е някакво сложно понятие. Тук имаме бранда. Трябва да се импортне, ама бранд трябва да ни е в същия проект за целта. Аз да го вкарах в другата задача. Това не става. Така, ето вече тук ни е бранд и съответно тук не може така да го направим. Тук трябва да му ползваме конструктор, да. Примерно в този конструктор ползваме this brand равно new brand. А съответно пък в този може да си имаме параметрите на бранд. Нали, тук да викна new brand с параметри на бранд. Но сега няма да го правя. И отделно гетърите и сетърите вече тук са ни... тук трябва да върнем. Не, тук проблема е, че типа не е string, а е brand. И сета тук трябва да е brand. Ето така. За get и set няма голяма разлика, но и от тук натам вече в мейна пък може да правим така. Devices 0, точка brand и сега на brand, точка... Ако тук имах публични гетъри и сетъри, ще да мога да си ги гетна. Така. Нали, на бранда и тук на бранда вече му взимаме името, логото и така нататък. Това ми е името. Нали, той бранда вече сам по себе си има много поленца. И отделно може да има и методи. Също светло бранд? Не, просто е друг цвят. Иначе е окей. Защото е обект. Това е такъв цвят. В момента девайс 0, смисъл това има два девайса. Има едно устройство, което има бранд. Ние тук сме. Той лично използва девайс. Той използва.
Да, Горе тук съм го модифицирано, създал. по- Да, аз 0 избрах произволно число, нали? Тук може и да е едно сега. Даже най-добре е да си го вкараме тук вътре в цикъла, за да не се чудиме, нали? Device.brand и тук вече .get кога е основано. Пример. Този принцип ни казва да си добавяме слой на абстракция. В случая слой на абстракция би означавало това бранд да предвидиме, че може да е абстрактно нещо и да си имаме един слой бранд родителски и да може да имаме негови наследници. Сега конкретно за бранд не знам доколко би имал смисъл. Поне в момента не се сещам какви може да са различните наследници. Но това по принцип не е нужно вие да може да го решавате сами. Важното е вие като програмисти да зададете въпроса, защото много често ние като програмисти пишем софтуер за нещо, в което не сме експерти. Примерно някакъв счетоводен софтуер или за някакви коли или за някакви неща. Ние сме експерти в програмирането, но ние можем да зададем правилния въпрос, така че тези, които са експерти в тази област, да ни отговорят. Ние ще ги питаме: ти мислиш ли, че този бранд в обозримите 10-20 години може да се смени, да има различен вид бранд, нали, с различни полета? Аз в момента не мога да се сетам. Ще питаме някой, който разбира от брандове и той ще ни каже. Примерно и така. Volkswagen е марка, но те защо GD и Шкода. Това е марка, която произвежда други марки. Да, но иначе това за мен са различни обекти на бранд. Защото всяка от тях си има име, лого и е създадено еди кога си. Но може би има тази специфика, че някои брандове са такива, които в себе си съдържат други, да. И тогава би бил различен клас. Ако има наследници, ако планираме да има негови наследници. Защото ние сме... Тогава не може да. Не, може. Ако имаш предвид, защото го ползваме тук. Окей е да бъде абстрактен, въпросът е, че трябва да сме сигурни, че ще има негови наследници. И то даже този принцип точно това казвам. Правете си такъв слой на абстракция, дали е интерфейс, дали е абстрактен клас, направете си го, защото не се знае в бъдеще тук какви различни имплементационни детайли ще имат. И най-често това, което се прави, е да се прави интерфейс. Ще се кажеш, че в момента направим класа бранд следници. Тук, където си го зададат в колече, ще стане всички нашите. Да, значи това, което казва принципа, е тук да направя абстрактния клас бранд и тук да работя с него. Сега тук аз няма да мога да е new бранд. Тук ще си направя конкретния клас бранд. Сега, понеже не знам истински различни брандове, но ще направя real brand extends brand. Аз пак пиша в другия проект. Аз си го минимизирам. Така. Тук екстендвам то. И тук вече ще правя real brand. В момента, в който искам да създам обекта, обаче тук като поле си е от родителя. Това, което ми е абстрактно. Това казва този принцип. Да имаме един слой абстракция, така че после... Защото това тук вече са някакви детайли в конструктора, ние това може и да не го сетваме в конструктора. Бранда, примерно, като е сложно понятие, може да го оставим да е извън конструктора и вече в мейна да си ги сетваме. И съответно тук имаме real brand и в последствие решаваме, че има и някакъв друг бранд. Има generic brand, който е extended brand. И аз, без да променям нищо в Electronic Device, защото това е от бранд, аз не съм казал какъв бранд точно, аз си добавих нов вид бранд.
Това е, което искаме с последния принцип. Примерно принципа на надграждане и променяне, сега да не разберем правилно. Примерно се обърнем на тази програма разноправени и сложим още едно поле на правило. Да си добавим някакво променяне. И ако искаме това поле да може да бъде използвано, да си правим нов конструктор на следващия година, който да включва и това поне, оставим ги пипваме, за да може всичко, което е направено от програма, да не се чува. Да, по-скоро да. Въпреки че основното е, когато го надграждаме, да го надграждаме с наследници. Както тук го надградихме. В началото имахме само Real Brand и после добавихме някакъв Imaginary. И примерно тук добавям трети бранд. Сега нямам въображение, просто го кръщавам Third Brand. Ето това е типичен случай за надграждане. Добавил съм нов наследник. Но понеже аз съм си следвал Solid принципите и навсякъде работя с бранд, аз не се притеснявам това да го направя, защото това ми е тук някакъв имплементационен детайл. Тук просто ще имам различни... ще си оверрайдна по различен начин методите. Да. Тук ако се добавят полета, това по-скоро е промяна. Някой наследник на бранд, там вече може по-държавно. Така е, да. Добавянето на полета винаги води до малко повече промени. Особено когато имаме и база данни, ти трябва да го добавиш в базата данни, това нещо. Но пак идеята е да го добавиш само на едно място, в случая в класа бранд. Няма да имаш промяна в Electronic девайса, който ползва бранд. Добре, някакви други въпроси или коментари по Solid принципите? Да направим почивка и после ще ги упражним. Така. Добре, значи сега първо мислиме Single Responsibility принципа, първия. Спазен ли е? И примерно гледаме Electronic Toy. Имаме. Electronic Toy в себе си има Play, Turn on, Turn off. Абстракт. След това имаме ние всъщност първо имаме той просто. Само той. Той в себе си има абстрактния метод play. Единствено това. След това имаме електронни той, след това имаме batteries той, където имаме предефинирани play, turn on, turn off. Друго нямаме. И имаме puzzle. Където имам play, arrange, shuffle. Добре. Тук спазили ли сме Single Responsibility? Не. Защо? Заедно? Няма дали трябва всеки мерки да вземе гласа. Как трябва да са при отделно право. За кой? За той ли да се върнем? Ние в той имаме... в той имаме само play. В Electronic той. В Electronic той имаме play, turn on и turn off. И ти казваш да имаме 3 отделни класа. По логиката на Single Responsibility, трябва да се отделно класа, как да тръгне. По принцип това казва принципа, нали, че трябва в един клас да правим едно нещо и нали, едната крайност е всеки клас да има по един метод. Другата крайност е да не го спазваме принципа, нали, и всичко да ни е в един клас. Което също не е окей, но нали, той принципа не казва в класовете си имайте само по един метод. Така че сега приемам специално тези turn on и turn off, аз ги приемам, че са нали, върват си ръка за ръка. Няма нужда да ги разделям.
Сега, то тук интересното е, той play идва от родителя, нали така? Той. А в Electronic той ние добавяме тези двата. Сега ние тук вариантите са ни, ние от гледна точка на иерархия, чакайте само къде правя иерархия. Айде ще ползвам тук. Един Excel да чертая по-лесно. Така, значи ние имаме в момента така той, който има за наследник електроник той, който има батерис той, нали? Така върви иерархията и съответно пъзела е ето тук. Ето така, нали? Той е общия родител на електроник, той има пъзел и вече електроник, той има батери той. И ние тук имаме play, тук имаме turn on и turn off, които се разбрахме, че си вървят ръка за ръка. И сега ние варианта да кажем, че не се натрупва толкова много методи, е в електроник той да не е родител, а да е поленце. Защото тогава метода той няма да бъде, метода play няма да бъде тук. Нали, ако го махнем от тук и го направим не да екстендва той, а да имаме полето той, ето така, тогава примерно тук си имаме само тези двата метода, които се разбрахме, че са окей. Тук имаме това. Въпросът е дали това е окей. Да. Значи ние ще си имаме една лекция, в която ще разглеждаме конкретно тази разлика, нали? Кога екстендваме и кога ги правим по ленца, но общо взето екстендването е is a релация. Тоест ние казваме електроник той is a той, докато това е has a. Електроник той has a той. На мен лично ми звучи по-правилно, че е is a той, а не has a. Защото ние тук казваме, че един от компонентите на електроник той е той. То май не е баш така. Той по-скоро е is a. Това е играчка, не е, че има. Да. И сега това, което може... Значи, реално, налагаме този принцип. Всъщност ние този метод тук може да го махнем, той не ни трябва. Той нищо не прави. Защото той идва от родителя. Той е абстрактен в родителя, но ние няма нужда да го добавяме в електроник той, за да го имаме надолу. Нали така? Той така или иначе, понеже сме написали extends той си е дошъл вече. Така че ние един вид в той си имаме метода play, в електроник той си имаме turn on и turn off. И това е файн. Така че всъщност имаш право, че бяха много методите, но всъщност той единия беше фалшив за електроник той. Той си е в той. Ето, ние го махнахме и по никакъв начин не се променя, защото ние в батери той, ние пак си го имаме play. Но го имаме вече не от бащата, а от дядото. Което си е окей. Добре, тук махнахме, а ние в... Ето тук примерно имаме вече 3 метода, нали? Тук остава същия казус. Окей ли е в батери той да имаме трите метода? Play, turn on, turn off. Не, този вече не е. Да. Значи какво? Добре. Чао. Да, но въпросът дали е single responsibility си стои. То, че трябва, но ние тук може да, нали, ние решението, което трябва да вземем, може да е, че сменяме организацията на тия класове или махаме някои методи да не са по този начин и така.
отговаря ли на Single Responsibility това, че имаме един клас с 3 метода, конкретно Battery Story с Play, Turn On, Turn Off? Струва ли ви се, че тук са... че можем да ги отделим по някакъв начин, да ги разделим? Сега, първата част не е. Да, и да. Така, може да има клас Power, Може да има клас on и off. Може да е, да, интерфейс, примерно, Powerable, нещо такова. И да имаме Turn On, Turn Off там. И тогава тук вече в Battery той може да кажем, в Electronic той може да кажем has a Powerable или там както сме го кръстили. Да, окей. Това има смисъл. И от гледна точка на Single Responsibility е по-добре, да. Съгласен съм, това е добър вариант. Значи тук само да видим някакво име, що годе подходящо. Ако е интерфейс, ще бъде Powerable, Аз имам този интерфейс. ти го имаш, да. Не, мисълта ми Ай, беше, то- за да да. са два метода търна, може да е отделен клас Power с параметър on и off. Не, другия вариант е това Powerable да ни е поленце на... Това беше заключено. Така ли стана? Добре. Сега ще... Това е добър пример за случай, в който ние си променяме архитектурата. Значи казваме, че Powerable няма класа да ни го имплементва, а ще ни бъде поленце. Powerable... Powerable. Страхотно име. Помните да не съм паметно. Да е само play on-off, в който примерно вътре да има имплементация, ако е on да стане off и ако е off да стане. Добре. Добре. Аз не наричам добре, без нищо не включва. Да. Да не имплементираме. Окей, значи това от гледна точка, че намаляме броя на методите е добре. Въпросът е, че то според мен не решава Single Responsibility, защото то Single Responsibility ние го щупихме не защото Turn On и Turn Off не си пасват. Нали? И примерно ако имаме само този един метод Toggle би било окей, а защото Play е различно от това тук. Нали? Тоест това, което ти предлагаш е окей, но то пак няма да ни го направи Single Responsibility, гледайки тези. Защото несъответствието в случая е между Play и ето тези двата. Сега тези двата вече те идват тук в... ние няма нужда да ги добавим, защото ги имаме от Electronic Toy. И сега ние Turn On и Turn Off можем да го ползваме в мейна. Тук си имаме масив от Power. Тук вече така не става, защото не ги имплементваме, но ти искаш да тестваш батери. Имаме ли батери 100? Имаме този. Там, където ни е батери 100, Playables 2, казваме да, но то трябва да е това Powerable трябва да си има клас наследник, примерно Battery Powerable. Как? Е от батерии. Batteries Powerable, който вече имплементира Powerable. И тук реално методите, които имахме, само че аз ги изтрих, вече май не ги пазя. Не ги пазя, да. Но ето тук си ги пишеме методите. Сега в Battery 100
Ние къде го добавихме? В Electronic той добавихме Powerable. И тук сега е хубаво да си имаме getter и setter. Аз примерно ще имам... Къде ми е кода? Getter и setter за Powerable. И имаме set Powerable. Значи ние тук си правим един обект на батерии. Batteries Powerable. Така. И тук казвам ма не, аз искам да му сетна. Да, но си написал Variable с 200. Друг път трябва. Това не е ли 2? Значи аз в Electronic тия са публик, значи аз очаквам, че тук, не тук, в Batteries той екстендва Electronic Toys, т.е. аз сетъра на... Ето сетър очаквам, че го имам в Batteries той. А защо го нямам? Това нали е Batteries той. А то защо има само Play? А то защо му няма и... тук публичните гетери са... То ние пък Electronic той нямаме. Добре, не? Това трябва да го видим, тук ще си го override. Тук ще си направя set. Това беше Powerable. Тук ще дадем Powerable и тук ще кажа това аз даже направо ще кажа супер точка не тук, това го пише в Batteries той. Set Powerable. Защото това е playable. Добре, значи наново почвам си пример. Значи правя си един Batteries той. След това си създавам един Batteries Powerable. И след това на той едно му казвам вече set Powerable и го сетвам да бъде този Batteries Powerable. И след това вече на този той мога да кажа какво искаме да ползваме? Get Powerable и тук вече да кажем turn on. Така. Така се turn on-ва. В нашия случай. Как го направим? И така от към Single Responsibility сме по-добре. Добре. Значи ние всъщност какво направихме? Решихме, че Powerable го изнасяме като поленце на Electronic той. Electronic той вече не имплементва Powerable, а го добавяме като негово поле. Което означава, че ние в main губим това да създаваме, както бяха тук, Powerable колекция и на нея да задаваме Electronic Toys, но печелим Single Responsibility, ние така или иначе най-горе в иерархията ни е той, така че ние най-вероятно искаме колекцията да ни е от той. Точно това ще да кажа. Аз така съм направил масив от той, който нали той е Batteries той, new puzzle и new Batteries той. Примерно масива от той играчки, не от Batteries той. Да, точно така.
И твоето нещо ще доведе до едни други проблеми с single responsibility. Сега ще видим. Ние да искаме да го видим, да. Да. Не, да, аз тук не го променям, защото Трувчев така си го е направил. Иначе идеята ни е да имаме масив от Toys. По принцип. Да, ма там имаме само метода play. А ние ако искаме да ги turn on и turn off, няма да можем. Това няма проблем. Добре, да видим сега втория принцип. Open closed. Той какво гласеше и тук дали е спазен. Отворено за граждани, затворено за публика. Така. Направихме много промени, значи... Ами въпросът е, че ние тук не работиме с масива от играчки и затова ни е трудно да тестваме. Но нека си направим масива да ни е от играчки. Примерно е така и ние тук би трябвало да може да кажем, че първата играчка примерно ни е... Първата играчка ни е Battery Stoy. Втората играчка ни е Puzzle, примерно, и така нататък. Ние друго какво имахме? Ето електроник е абстрактен, да, така че като разнообразие нямаме много други. И тук по принцип с някакъв цикъл можем да си ги обходим и да им тестваме методите. Ей, тъй като ги нареди. Ето така и тук казваме той.play, примерно. Той. Защо не го хареса play? Хареса. Да, сега въпросът е, че тук тези ги нямаме. Защото сме в той. Да. Да. Това не, че... Това е даже преди да стигнем solid принципите. Тоест, мисля, че няма solid принцип, който нарушаваме. До някъде е свързано с това, че последния принцип казва, нали, програмирайте срещу абстракции, т.е. ползвайте той в мейна си. Ние в случая, за да ползваме той в мейна си, трябва той да съдържа всички смислени методи на своите наследници. На Battery Stoy и на Puzzle. И тук вариант, който имаме, ние мисля, че го обсъждахме предния път, стана въпрос, че може да имаме, както тук в Puzzle имаме Arrange и Shuffle, а в Battery Stoy имаме Turn-on. Ние вече ги нямаме, имаме такива поленца. Ние искахме да измислиме такива по-универсални методи. Сега за Arrange и Shuffle. Тук единия ни вариант е да ги направим поленце на пъзела. Ако искаме да ги ползваме така, трябва по някакъв начин да ги качим в родителя. Ние ги мислехме Start Game и End Game. Нали, ако имаме Start Game и End Game, които ги има в той, тогава вече можем да ги ползваме. Сега ние ако имаме Start Game и End Game, често казвам, това Play малко не се връзва. Тоест би трябвало Play да е... Play не идва излишно. Защото за мен Play е процеса на игра. Ти ако имаш Start Game, това ти е като Play. И End Game. Да, окей, да, може да имаш такова поле, колко време играеш, да.
такъв аргумент на метода. Така че може би тук промяната е такава, да вдигнем методите, които в случая ги имаме само в най-ниското ниво в иерархията, така че да ги имаме в той. За да може в мейна да си ползваме той пълноценно всичките му методи. Но сега това няма да го правя, ще отнеме време. И това е по-скоро към последния принцип. Към втория Open Closed, това е едното, което сме направили и следва Open Closed принципа. Е тук в Electronic Toy ние ползваме Powerable Interface. А вече Powerable Interface има различни имплементации. В случая тя само една, не? Къде беше? Batteries Powerable. Обаче ето как става Open for Extension. Тук е Batteries, тук е как е електрическата мрежа. PowerNet, примерно, Powerable. Ама за да не се повтаря. Electricity Network Powerable, което имплементира Powerable. И ето как ние, без да променяме нищо в Electronic Toy, екстендваме си програмата, добавяме нов вид зареждане, сток, без да трябва да променяме нищо в останалите части от програмата. Ето, тук продължаваме да си имаме Powerable. И вече ние в единия случай имаме този имплементационен детайл, в другия случай ще имаме някакъв друг имплементационен детайл. Но идеята е в мейна ние да не се интересуваме от имплементационните детайли, защото това са детайли. В мейна ние се интересуваме само от голямата картина. Там долу, що е в цикъла форича той принцип точно там? Той какво? Тук сме го създали. Това е for each, ние не сме свикнали много с for each. Да. Можеше и for да си го направим. Как ми изглежда в for? И в for ще изглежда спрямо бройката. Той с length. И тук ще бъде той с индекс и точка play. Е така. Да, това също. Добре, значи втория принцип. Това е добър пример. Добре. Третия принцип. Какво гласеше и спазен ли е? Лисков substitution. L. Спазено ли е тук или какво трябва да променим, за да го спазим? Той какво гласеше? Нищо изглежда като папка. Каква е като папка? Какво прави да нам като папка? Да знам, че е папка. Добре, сигурни ли сме? Нали, да проверим, че всеки един от наследниците може да замени родителя. Значи най-големия родител е той и ние искаме да видим Electronic Toy. Има ли някакви полета или методи в той, които за Electronic Toy или за пъзъл не правят смисъл? Примерно, може ли да имаме пъзъл, който няма име, основен цвят или fun rate? И съответно може ли да имаме Electronic Toy, който няма име, основен цвят или fun rate? По-скоро не, да. Така ми струва. И съответно, понеже Electronic Toy пък си има наследник Battery Toy, то в Electronic Toy имаме само Powerable като метод. Има ли Battery Toy, който няма Powerable? По-скоро не. Така че сме окей. Така че тук може да кажем, че сме сигурни, че Лисков substitution е спазен, защото всички полета и метода play на той има нужда да ги имаме по смислен начин, ги имаме и ги прилагаме във всеки един от наследниците. Нали, в пъзъл и в Battery Toy. Това ни е обосновката и в случая е достатъчно да напишем едно изречение и сме окей. Няма нужда да променим нищо.
Добре. Гледаме следващия принцип. Interface Segregation. Той принцип е лесно се прилага, но да видим. Спазен ли е принципа? Той какво го усеща? Интерфейс? Да се продължава нещо, да не няма да се Така. И как го постигаме? Един метод в интерфейс. С по един метод в интерфейс. И сега ние минаваме през интерфейсите и гледаме. Този интерфейс, който има един метод, то няма на къде да го сегрегираме, да го разделяме. Нали, на половинки не може да ги цепим. Така, сега тук имаме два метода. Има ли сценарий, в който може да включим нещо, но не го изключваме? Аз в момента не се сещам за такъв електроуред, може и да съществува, не? Аз сещам се байпас. Кое е? Точно за това са след да те да дойде. Хубаво е да се изключва. В принцип, само се включва, но не би трябвало да се изключва. Нали? Не бива, но може да се случи. Да, може, но метода turn off би бил, нали, за класа bypass е излишно да го имплементирам. Нали. Така че ако в нашия въпреки че ние правим играчки, съм той bypass, не е играчка. Но ако бихме имали bypass, това ще ни дойде излишно. Примерно. И сега за пъзъла Arrange и Shuffle. Има ли сценарий, в който ползваме едното, а другото не го ползваме? Клас. Не, може да спаднеш шефейс. Рейнджа бъде шефейс. Окей, но има ли играчка, която само я шъфълваш или такава, която само я арейнджваш? Има ли такъв клас? В контекста на софтуера, да. Ти като я шъфълнеш първо, ти след това си подреждаш ти като плеер. Окей, т.е. тези двете върват ръка за ръка. А ти в мейна дали ще ги изпълняваш винаги и двете е друг въпрос и дали ще се едно след друго. Но въпросът е, може ли да имаме клас, за който едното е излишно, т.е. няма как да го имаш. Това означава, нали, да е... Т.е. да има клас, който можеш само да го арейнджваш. Ти какво му арейнджваш, ако никога не е шъфън? Или може... Да, според мен, поне аз не се сещам за сценарий, в който... Нали, защото ти иначе и другия пример е валиден. Ти можеш да имаш играчка, която я включваш, забравяш да я изключваш, нали, никога не я изключваш и тя свърши и батериите умира. Въпросът е, че нямаш такъв клас, който не може да го изключваш. Няма такава играчка, която да не ти предоставя тази функция. И съответно и за тука. Според мен поне аз не се сещам за такъв сценарий. Така че си е окей. Сценарий, по който едното е разбъркване, другото си е така. Два интерфейса. Нормално нещо мога да бъдем разбъркано, но в същото време искам. Ти реално го получаваш разбъркано. Така. То май не му е това идеята. Няма да го използваш, но... Да, може да не го използваш. Нареченето на пъзъл, реално, това е действието. Но пак това, за което вие мислите е в мейна как го прилагаме. А ние трябва да мислим в момента какви функционалности предоставяме. Т.е. в класа обектите, които имаме, нали, сега ако мислиме за един магазин за играчки, може ли да имаме такава играчка, която няма смисъл да я шъфълва? Такъв пъзъл. Който само го арейнджваш. Има ли такава играчка, която само я арейнджваш? Арейнджваш друго, гледиш на картина и мисля, че става. Да, ако е такъв, да. Ако е... Окей, ако е такъв, който го редиш на стената и го слагаш, да, съм съгласен. Или другото, което сега си мисля, но то не е пъзъл ден. Ако е тип... Не, той пластелина пак е така, нали? Правиш и после можеш да си го развалиш и да направиш нещо друго. Но има някакви... Има някакви деца. Едно също нищо. Бетове Трябва да разбъркаме. Но те не са пъзели. Те са нещо друго. Но може да е, ако решиме, че искаме да имаме пъзел, който си го правим на картина, съм съгласен. Него само го арейнджвам. После нямаше. Пластелина, нали, това...
програмираш и ако ти да я правиш, обичаш. Да. Дело Да. живееш. Повече не се променя. Да. Така. Добре. Добре, и имаме последния принцип. Dependency inversion. Той какво гласеше и спазен ли е тук? Валя, какво гласи този принцип? Какво гласи този принцип? Шах. Последното на Solid. Дъто на Solid. Програмирай с правна абстракция, интерфейс на абстракция, това не е на компютър. Да. Средни програмирай. Добре. Прилагаме ли го това? Къде го прилагаме? Той си е абстрактно и може да използва. В смисъл в мейна. Значи едното е, че в мейна тук работиме с масив от toys. Той е абстрактно. Да, и ние най-високо ниво в иерархията. Добре. Имаме всеки път, когато правим да работим с най-високото ниво, също спазваме петия път. Тук в мейна да, но това не е достатъчно. Не е достатъчно само в мейна, защото ние направихме и ето тук също го приложих. Ето тук в Electronic Toy ние работиме с Powerable, което е интерфейс, нали, някаква абстракция. И на Powerable ние вече направихме две различни имплементации. Нали, Batteries Powerable и Electronic Network Powerable. Обаче тук в Electronic Toy ние си работиме с интерфейса. Така че това също трябва да го следиме и съответно трябва да внимаваме. Сега ние тук в случая нямаме на други места, не ползваме в някой клас да имаме поленце, което да е от друг клас. Но ако имахме, нали, примерно ако в пъзела имахме някакво поленце, което е това picture, примерно, да не е просто string, да е някакъв клас picture. Нали? Ако е така, не го следваме принципа и това, което трябва да направим е да си имаме интерфейса pictureable, imageable, нещо си, на което picture вече го имплементира. Това би нарушавало принцип, ако го имаме ето така. Нали, правим разлика. Значи тук казваме picture и picture е конкретен клас. Нали, стига да е конкретен клас. Нали, защото той може и да е абстрактен и тогава пак е окей. Но ако е такъв конкретен клас, който не позволява да имаме негови имплементационни детайли, тогава не е окей. Докато както е тук с интерфейс, който позволява да има различни имплементационни детайли, тогава е окей. И въпросът е, защото това е по-скоро към втория принцип, но към последния принцип означава в пъзела, къде отиде? В пъзела да работиме с някаква абстракция. Докато тук това не са абстракции. Добре. Някакви въпроси или коментари тук? Добре, ще го пусна, но то мисля, че по-интересното е да имаме записките, така че може да напиша какво сме направили. Защото иначе е трудно да видите разликите. Ако беше в GitHub и да го комитна, тогава ще видите какви са разликите, но сега по-трудно ще сравните какво сме променили. Ще вие да го опиша сега, да. Докато вие работите. Ами Тровчев, ако искаш, качи си твоя проект и аз ще комитна. И това ще е апдейтно, да. Трябва да ми дадеш права, но после ще ми дадеш права. Ще ти покажа как. Добре, иначе някакви въпроси вие нещо да искате да видим или направо да ви дам вие да пробвате една задачка.
дам вие да пробвате една задачка, че и без това няма много време. Значи ние направихме Electronic Toy. Значи по принцип може от домашното, от това 6-то домашно пак, което разглеждахме, ние разглеждахме тази задача за Electronic Device, а може примерно ето тази втора задача с Building, пак така минавате я през всеки един от принципите. И основното е не толкова да променяте кода, колкото за всеки един от принципите да напишете по едно-две изречения. Ако е спазен принципа, как сме сигурни, че е спазен? Нали? Т.е. вие твърдите, няма нужда да променяме, защото еди какво си е на лице. Или ако има нужда да променяме, само да опишете, нали? Бих променил това, това и това. Така че на първо време се фокусирайте за всеки един от принципите с по едно-две изречения да опишете, пък после вече, ако имате време, ще направите самите промени. Но за днешната лекция ни е по-важно не да напишете кода, колкото да знаете какво трябва да правите. Така че е тази задача с билдинга. Значи ще да напиша така. Проверете всеки един от да, значи тук по-скоро като крайен резултат очакваме някакъв текстови файл, където описвате за всеки един от solid принципите, как сме сигурни, че е спазен или съответно ако не е спазен, какво бихме променили, за да бъде вече спазен. Така че минавате си един по един през принципите и си описвате за всеки принцип по едно-две изречения. И вече ако сте готови и ви остава време, тогава променяйте по самия код. Човека съдържа себе си методи, които не са заедно свързани. Например, guarding и isolation. Може да се изслежва, може да се добави като поле в house и blog и building, за да спази този. Направила си го така. Значи какво? Isolation, тия поле. Добре. Пише поле. Install installation, това може да го направи като поле, за да са полета. Да. Да, това има смисъл, значи това е в къща, нали? Мисля, че Защото ливадата имахме, в блока нямаме ливада, но имаме само isolation, да. Но е окей да са поленца, да, защото то е характеристика нали, на блока, характеристиката е изолация и тя може да е празна, ако няма изолация, нали, си остава null, ако има, слагаме конкретната изолация. Да, добре. Окей. Това е добре за първи принцип. Добре, за open closed някой нещо да е променил или пък да кажете защо не трябва нищо да се променя. Но билдинг направих тази платна беше. Добре. И като нали, за да могат да го населят, нали, хаос и блок. Защото билдинг е абстрактния момент. Така, към него нали, може да добавим други класове, Да. които са всичко къща и
И Бог стига да избрат примерно от Хале, с Попаки дори има всички тези неща, които... Окей, така става още по-ясно, нали, какво е предназначението на билдинга, всъщност да бъде такъв своя абстракция, да. Така че от тая гледна точка има смисъл, иначе той в момента си изпълнява тая функция, нали, ние блок го екстендва и хаус го екстендва и може да добавим трети вид гараж, примерно, което също ще го екстендне. Но ако е направен абстрактен е добре, защото става още по-ясно, че билдинга, това му е предназначението, да бъде своя абстракция. Окей, да. И ние другите неща ги нямаме, нали? Нямаме клас, в който полетата да са други класове в случая. По принцип можем да го направим, примерно в блок, това да не е hasLift, а да имаме такъв клас lift. Нали, защото той асансьор сам по себе си е сложно понятие и си има характеристики. Нали. Всеки асансьор там, коя фирма го е произвела, какъв му е капацитет и така нататък. Това е напълно окей да си е отделен клас и тогава вече какво бихме внимавали, ако кажем, че тук това не е булево просто, а искаме да имаме лифт. Асансьор като сложно понятие. Кога ще е спазен и кога няма да е спазен втория принцип? Значи тук се прави един клас лифт. Ако в класа наследник този лифт е занулиран, Ама това беше за третия принцип, го говорихме. За зануляването. Сега за втория ни е интересно. За втория окей ли е? Значи аз си правя клас асансьор. Нали, той тук ще има различни поленца и тук директно си добавям класа асансьор и това е. Само поленцата. Да. И това работи. Да. А спазен ли е втория принцип? Не, ако се промени асансьора, ние ще променим само в класа асансьор, нейните параметри. Така. И ще сме файн. Автоматично в цялата програма. Така. За тази промяна да. Въпросът е, ние можем ли да имаме различни имплементации на асансьор? Различни имплементационни детайли. Сега чакайте само да видя за различни видове асансьори. Ама не, тя марката, това са различни обекти, нали, но той пак като клас си е същия. Няма човек, че този клас поле да сложи. Да, затова се опитвам сега да измислям. По принцип знам, че има товарни асансьори, но пак не знам те като клас дали биха били различни. Той просто е стъклен, ако имаме, да, защото той има гледка, примерно. Панорамен, да. Да, виж, това би имало смисъл, защото той може да има допълнителни полета, нали, гледка, това, онова. И тогава, ако това лифт ни е класа асансьор, нали, и ние в един момент решим, че искаме да имаме панорамен асансьор, няма да е окей, а е по-добре да имаме интерфейса liftable. И съответно да имаме различните му имплементации. Стандартен асансьор и панорамен асансьор. Или другия вариант е, ако остане това да ни играе ролята на своя абстракция, съответно този панорамния асансьор да наследява него. Панорамния асансьор да има за родител лифт. И ние после пак ще можем тук в някои блокове да си добавяме панорамен асансьор. Да. Това ще пробваме. Така че също е окей, да. Но идеята е ето това да ни е някакъв слой абстракция, да позволиме лифт да е някакъв слой абстракция. Сега конкретно за лифт не мога да кажа, че се очаква да има някакви нови видове асансьори. Поне сега не се сещам, но дали ако правихме електронен магазин и имаме плащане, със сигурност плащането искаме да е някакъв своя абстракция, за да можем в бъдеще да поддържаме различни видове плащане, което сме си говорили.
Добре. Третия лисков substitution. Тук Ширин каза това за зануляването. Дали има нужда някъде нещо да зануляваме? Тук имаме ли такава нужда? Да се използва понятието и Да. по смислен начин. Да. Да, т.е. тук това е окей. Interface segregation. Там няма проблем с проблем, защото всичко е Тези тук не са интерфейси на... Така че планът Да, ама... Но аз гледам, тук са блок, building, house и са тия двата интерфейса, но може аз нещо да съм преместил грешно. Но окей, да. Добре. Интерфейсите са си окей. Там може, ако задълбаем с някакви сценарии, да измислим различни, но така както е направено окей. И последния принцип. при мен не се имплементира, защото съм създала обектите от класове наследници, а не от класовете. Да. Окей. Тоест има нужда в мейна да ползваш класа родител. Супер. Добре. Окей. И сега исках само за проектите да уточним